Една малко позабравена за по-зрелите хора и съвсем непозната за младите традиция възроди 18-годишната Виктория Бояджиева от Стара Загора. Да отправиш пожелания за коледните и новогодишните празници, като изпратиш по пощата писмо и картичка от хартия. Всяка година правя списък за годината, какво трябва да направя, какво искам да направя. И едно от нещата беше да пратя писмо на някого в чужбина, а другото беше да направя хората щастливи. Аз съм слушала истории от майка ми, от лелите ми, как са си пращали писма на времето с хората и колко по търпението, което трябва да имаш, за да пратиш писмо, може да получиш много по-хубаво и много по-голямо, отколкото за месенджер или във Фейсбук. Така Виктория решила да изпрати по пощата хартиени писма и картички на приятели и на непознати. Изпратих на една от доброволките в ЦЕИ в Стара Загора, на която просто написах, че се радвам, че съм се запознала с нея. Написах и една рецепта за коледни сладки и казах, че очаквам тя да ми каже някоя от украинска. Празничните писма се изпращат до поискване, за да не си разменят младите хора адреси и лични данни чрез социалните мрежи. И аз сега ще чакам и аз да получа своето писмо и хората да получат техните. Виктория ще разшири своята инициатива и се надява все повече хора да започнат да пишат на ръка своите поздрави и пожелания, за да правят празниците още по-усмихнати.